Здравейте, вие сте с подкаста на Off News. Аз съм Искра Ангелова, а мой гост днес е една истинска легенда, 35 години след 1989 година. За мен е истинска чест Васко Кръпката да ми е тук, в студиото ни, когато ни е най-тъжно и ни стане криво и небето над България помрачне съвсем, е достатъчно да си затананикаме блажени години. Рок-н-рола беше млад, една песен на Георги Минчев, и да ни се оправи настроението. Васко, чест ти прави, че вече 23 пъти подред правиш Цвете за Гошо. 23 години след като той почина, 24 Цвете за Гошо. Да, то тази година ще бъде 24-то издание да. На Цвете за Гошо. Здравейте, само да питам, какво е подкаст? Аз съм дигитално хипи, в смисъл, аз съм индиан с лаптоп, имам няколко веб страници, изобщо постоянно съм в интернет. Това е интернет предаване, нали така? Да, и между другото го гледат към 100 000 души. Подкаст, е! Yeah. Тоест, той е, така да се каже, детето на телевизията и на предаванията, които правим. Значи тръгвам от начало. Да. И го гледат и по-млади хора, нали? Браво. Което не може да се каже за телевизия. И сме underground. Ами в известен смисъл сме underground, особено защото сме и в Off News, а Off News е една от малкото останали свободни медии в България. И сега, ти просто страхотно ме изненада, като дойде и каза, че песента ти, най-новата ти песен, Нова история БГ, е писана специално като за нас. Прелякалта от меди ченгесарски, а поривът залян с катран се лута по света мигрантски и не знае тук ли е или е там. А свободата се мисли за Месия и не спира да преде кълба от дим. Чака се да дойде на тепсия, ентусиазмът е вреден, непростим. Самочувствие спухал. Ами вижте, медиите са за мен са първата власт. Аз не смятам парламент, президентство и други там за първа власт. Аз смятам медиите, защото за мен е най-важно настроението на нацията. Точно така. Като го няма Съветския съюз зад гърба им, злите сили решиха да окупират медиите. Всъщност те са си ги окупирали още като са дошли на власт в началото на затриването на България. 44-та година, те като са дошли на власт още от тогава, но те се усетиха и благодарение на медиите народът е в настроение или не е в настроение. Благодарение на медиите на народът гласува за или против. Така че за мен медиите са... Ама да, обаче точно така. И това песен почва с това, че прелякалта от медии Чингисарски. Еми така това си е. Това ти е първия стих. То не бяха жълти новини, то не бяха порно 90-те години. 94-та година имахме два рок-вестника. Започвам с музика, защото музиката ми е много повече от политиката. По-високо, много повече стои. Значи имахме рок-шоу и ритъм. Имахме демокрация, имахме подкрепа, имахме свободен народ, земеделско знаме. Какви ли още вестници? Имахме списание театър, имахме вестник култура, имахме списание кино. В смисъл имахме издание за култура също. И дойдоха с бухалките и казаха, без да споменавам имена, тук ще бъде ежедневника на Ченгето Еди кой си, тук другия ежедневник на Еди кой си Ченге, другото Ченге ще прави порно списания на всеки ъгъл в София.
Ти помниш ли бе? И това са все медийни магнати. Във вестник Труд на втора страница винаги имаше гола мадама. Ама моля ти се, нямам нищо против голото тяло. Да. Говорим за порнография в медии и в нарочно сложена. Наложиха чалгата, премахнаха интелигентното шоу на Тодор Колев. Чао. Да, помниш ли кого беше готино? Да. Как ще ги стигнем американците? С цял оркестър на сцената. И след това дойде друг оркестър, разбира се, с едно друго шоу, само чубилото към Анадола и към Азия. И легитимира лошия вкус. Абсолютно. До ден днешен, но виждаме резултата. Обаче виж, понеже цял живот говорим това и всеки вика, голяма работа. Това е пазара, бе, Искра. Какво тук плюеш по тая чалга? Не, вярно. Това не е пазара. Това е наложено, това е хибридна война, която беше проведена с добрия вкус и с добрата музика, която после се пренесе в парламента и тъкмо именно има такъв народ, свали правителството миналата година на, така да кажем, по-демократично настроените сили. Ето, сега ни управляват мачовци. Мачовци ни управляват от толкова години и това е резултат точно от чалгата. Ето, че значи нашите приказки не са били на празни, ама кой да ни чуе? Виж сега. Целият свят, сега веднага ще кажа нещо хубаво, нали? Да, сега то навсякъде е така, ще кажеш сега. Не, че навсякъде е така, но мога да кажа, обиколих половината свят, света поштръклява. Поштръклява, факт. Не е само български проблем. Сега, разбира се, че има много по-хубави места и много по-свободни медии. Разбира се, че има, но като гледам какви хора се избират по света да ги управляват, свикам, божечко, то... Да не би да имаш предвид Доналд Тръмп. Естествено. Или Орбан. Молете се. Или Ердоган. И какъв беше онзи с прическата лудия англичанин. Да. Както и да е. Да са живи и здрави. Нека, виж сега, целият свят се... Затова се държим за изкуството, за музиката се държим. Музикант, но ти си и философ и поет. Поетите са хората, на които разчитаме да ни разказват света, да ни обяснят приказката, да ни въведат в това, което се случва. И твоята песен, тя е програмна. Свободата се мисли за месия и се чака да дойде на тепсия. Самочувствие с бухалки придобито. Философия на мръсните пари, сделките на тъмно и закрито, законите са в отпуска дори. Така да ме. Добре бе, само питам. Защо? Питай. Защо толкова години казваш, ето навсякъде така, много странни избори, между много странни хора избират народите. Много странни хора взеха да стават политици. Но в България особено видимо това. Като че ли някакси свестните, читавите, нормалните хора се гнусят да се занимават с такива дела? Да, нали? Абсолютно те разбирам. Много кратко мога ти отговоря, защото сме най-близо до Съветския съюз. Най-близо до Русия. Най-близо явно до сме най-близо, да. И всъщност, ако си говорим за политика, за каквото и да си говорим, за мен е най-важно, в момента сме във война. Аз тази война много лично я чувствам. Много я преживявам. Гледам... Мъча се да помагам с каквото мога да по някакъв начин да спре тази война. И ми се мечтая за този миг. Така че, мисля, че основният ни проблем е, че сме най-близо и най-много следваме... И виж как паднаха маските, откакто почна война. Разбира се, че сега се видя кой е за Москва и кой е в тази агресия, която проявиха. И то не е руския народ, тъй като кажат ми руската култура. Ма тя руската култура е 99% опозиционна. Кой в затвора свършил, кой Маяковски е най-големия пропагандатор на комунизма, накрая се самоубил. Кой къде е в странство, кой е отлъчен от църквата. Те няма в момента, ако са живи... Те не си ги пазят и инакомислещите и да ги си ги отглеждат. Нали? Това искаш да кажеш. Ако е жив... Достоевски, Чехов, Чайковски, всичките ще са против тази война и против тази агресия от страна както на държавата. Както и руската интелигенция Русия. Е напусна всъщност страната. Разбира се, те всички... Един Навални се върна и го убиха, нали? Естествено. Те си напуснаха. Отстреляха си опозицията, както са го направили 44-та, като са дошли на власт тук в България, са си премахнали опозицията.
А какво, но, виждаш ли? Добре. Щях да кажа нещо хубаво. И в тази, в, да, в тази война някак си паднаха маските. В България стана ясно кой кой е горе-долу. Да, за съжаление пропагандата руската е много силна тук. Дори колеги музиканти се подават на това нещо. Абе, нямаш ли сърце, бе, човек? Не виждаш ли кой страда? Не виждаш ли кой е агресора? Кой кого нападна? Кой се отбранява? Това са простички неща. Не вярваш ли на... ако не вярваш на българските хора, които са за Украина и за спирането на агресията на Русия, не вярваш ли на Sting, на Дейвид Гилмър и Pink Floyd направиха песен с украинския войник? Не вярваш ли на Depeche Mode? Не вярваш ли на Metallica, на AC/DC? На всички. Марк Нофлер, Пол Маккартни. Той е милиардер Пол Маккартни и развява украинското знаме, въпреки че му ходи преди години на крака на Путин да го посещава. Но просто в момента, ако имаш сърце, не би трябвало да подкрепиш Русия. Аз имам сърце. И ти имаш сърце. Точно така. И следващата стъпка е това, някак си те направят тази връзка, че твоето отношение или отношението на цивилизования свят по този въпрос е много важно и то предопределя нашето бъдеще като държава, която ще продължи своя европейски път или която ще се придвижи обратно по пързалката в руското влияние. Всъщност битката за това и за това трябва да се гласува. Аз, между другото, за това леко се разграничих от протестите вече накрая, защото като видях юмрука на Радев, като видях, че всичките там копейки и първи комунисти са там, свихаме, тук има нещо. Всъщност, за мен най-важна е геополитиката на България. Останат са подробности, ама кой откраднал черните чували, ама как милиционера Бойко Рашков арестувал бившия милиционер Бойко Борисов. Това са абсолютни подробности. Аз не мисля, че са подробности, защото те много забавиха развитието на България. Ами да, трябваше да се гледа геополитиката, а не вътрешните ежби. Тъй. Добре, но ето това е, аз опитвам да доведа до някакъв извод цялото, че колкото и да са ни криви всички и да им намираме ежедневно кусури, особено социалните мрежи, знаеш, непрекъснато върви един такъв приятелски огън. В края на деня нашите приятели, нашите хора, интелигенцията на България трябва да вземе съзнателно решение. Иска ли, към кои иска да бъде, грубо казано, и да викаш геополитически. Сега, повечето хора са отвратени, защото те не искат да подкрепят мутренския режим, в който попаднахме последните 15 години. Така. Зад алибито на евроатлантизма. Точно така. Но сигурно трябва да има някакъв изход. При всички случаи по-голяма активност на изборите ще доведе до по-добри перспективи. Но много са прости нещата, бе, хора. Лекуваш пневмония с лекарство, а не с холера. Да. Защото не може със Слави Трифонов да бориш мутрите. Това беше голямо изкривяване и естествено, че много хора се отдръпнаха. Първа точка. Втора точка, това абсолютно е предизборна кампания за ГЕРБ. Аз обикалям България и гледам какво става. Аз обикалям много повече от всички политици. Много повече. Точно така. Ти и се срещам с хора, които ги боли за демокрацията. На моите концерти не идват хора, които ги боли за Съветския съюз. На моите концерти идват хора, дето ги боли за демокрацията. И концерта може да е 3 часа, ами ние до зори бистрим. Кво става, бе, Васко? Защо така, бе? Какъв Слави Трифонов? Какъв Радев? Не знам си какво. И по този начин много хора трябваше да се откраднат, да се отнемат гласове от ГЕРБ, които гласуват... Са, извинявай, вече навлизам тук в политически... Не, аз те питам, защото Васко няма по нормалните, така да кажа, не по нормални, по официалните канали информационни по телевизията, няма кой да ги разкаже, да ги обясни тия неща. Там са едни гласли на против Корнелия Нинова, против БСП, дори за ГЕРБ. Има си седесари стари, които си гласуват на инат да са против. И в един момент нашите хора, които
нали, ДСБ за мен специално, да, България, нали, всичките се прегърнаха с тях и естествено вдигнаха процентите. Това беше предизборна кампания за ГЕРБ, а за това се дръпнах. Те го направих, обаче тогава, защото помниш, ние служебни правителства на Радев, тогава беше и Възраждане много беше набрало и беше много опасно ние да се катурнем в посока Русия. Нали? Имаше го и този момент. Точно така. И ние 23-та година по договор трябваше да сме в Шенген и да сме приели еврото. Вече 24-та преполовихме и не сме. Това е защото ти казваш медиите са ченгесарски. Тръгва от там. И аз мисля, че тръгва от медиите. Обаче самите политици не си дават сметка каква е тежестта на това. Кой говори, колко силно говори, къде го казва. А пък самите изследвания сочат, че 70% от българите продължават да се информират от телевизиите. Така е. Те по цял свят хората се информират от телевизията и по цял свят телевизията е много важна. И затова аз пак казвам, че това е за мен първата власт и те не я пускат по никакъв начин. Може ли Петър Волгин в национално радио в момент, в който Русия ни обявила война, ни е обявила за вражеска държава. Той постоянно по национално радио, в национален ефир да прави реклама на Русия. Как е възможно това нещо да се допуска? Това не... И всички инакомислещи журналисти бяха отстранени още от началото, още от средата на 90-те години бяха абсолютно да не ви припомня, че Иво Инджев беше шеф на новините, беше шеф на БТА. Отстраняват се такива, които са... Даже мога да дам абсолютно конкретен пример с телевизия. Мога спокойно да изпомена името. Нали сме в свободна медия, където аз имах едно предаване. Телевизията се казва СКАТ. И помня, че имаш СКАТ. Този остат шеф, който беше вице-премиер, той се скара на руския патриарх. Единствен. Той беше вице-премиер в правителството на Борисов. И каза, тук някакво второстепенно как гебарско ченге ще се кара на българския президент и той гледа в земята и не му отговаря. Той го нарече второстепенно как гебарско ченге. Абсолютно истина. Тук не бих си позволил да си служа с лъжи. Валери Симеонов така нарече руския патриарх в неговата си телевизия. На другия ден започнаха проверки. Започнаха съдебни дела за какво ли не. И той съкрати половината телевизия. Той съкрати половината телевизия. Той имаше филиали, къде ли не. Наложи всичко. Беха финансови санкции. Санкции от всякъде. Мюзикалтор ги съди за някакви стари филми преди 20 години. Колин ги съди. И така. Всичко е защото той се скара на руския патриарх. Факт! Както и да е. Вижте, трябва да си говорим хубави неща. Да. Моля ви се. Лято е. Не, при лято случай, е, все още е. Неща, много трудно точно можем да си кажем. Но можем, например, да си спомним един страхотен интелектуалец, страхотен бард, музикант Георги Минчев, който аз не го познавам, аз само съм го слушала и гледала, но ти го познаваш. Имаше една история как ти си бил в публиката младо момче и му казал, бате, Гошо, имам песен, комунизма си отива и той те качил на сцената да изпееш. Така ли се запознаете? Аз бях в публиката. Не, ние сме се запознали преди. Аз бях барабанист на група Старт, на Паралел 42 и на група Старт. Но на първите митинги аз ходех като фен и като човек и на комисът, и да се... Там се срещахме всички инакомислещи, свободомислещи хора. Въпреки, че доста ченгета имало и сред нас, но това изобщо не ми пука. Да ни върнат времето, пак ще сме там с тебе. Много ясно. Всички ще сме там. Защото ние бутнахме стената, въпреки всичко. Ние бутнахме стената. Кой какво ще е да разправя, България изобщо не е същата, каквато беше тогава. Разбира се. Ние сме направили твърде много, но за съжаление само за лоши неща се говори по медиите и за това колко ни отнела демокрацията едва ли не. Пък как ние, може това? Ние сме свободни хора, ние можем да на цената на един обяд тук в кръчмата да отидем до Рим и обратно. Това не сме си го... Да бе, тези приятели отидоха за един ден до Лондон. Гледах едно представление и се върнаха. В същия ден. Въобще не са спали. Кога сме го сънували това? Никога искаха ни открит лист за Петрич. Както и да е. Ма не, бе, не е както идея. Нека да си спомним за какъв е то соцност, носталжи трип, който върви, включително и по обществените медии непрекъснато. Просто аз побеснявам. Носталгия по соца. Глупости.
Ами аз много лесно, аз поне си служа с много хумор. Казвам, да бе, верно, много хубаво си беше, дай да ходим да изкопаме Байтош. Знаеш, колко готино ще стане. Виж какво. Така. Смятам, че можем да живеем живота си въпреки тях. Не трябва да чакаме да живеем благодарение на тях. Не, в никакъв случай никой не чака. Ние при соца живяхме въпреки тях. Липсват ни фигурите. Аз си припомних тези първите митинги тогава. Георги Минчев. Вили Кавълджиев. Да, Ваня Костова. Интелектуалците тогава. Припомних си Радой Ралин, Блага Димитрова. Хората, които излизаха на тая трибуна тогава, на първите митинги, в ония зверски кучистот, след да. Митинга на екогласно, зимните митинги. Да. Начинът, по който те говореха, начинът, по който мислеха. Виж сега, това не може да се повтори. Тази енергия съществува. Тази енергия беше и на последните митинги. Тази енергия беше и една година срещу Делян Певски и срещу 2013-та. КТБ. Това не беше толкова Орешарски. Да, една година ходихме. Тази енергия съществува. Долго и сега, и сега пак Делян Певски е в полезрението и той решава какво ще е това. Просто това е страхотна гротеска. Да, не, ма вече няма никой на площада. Една политическа... А защо гротеска? Мислиш, вече няма никой на площада? Хората се умориха, разбраха, че нищо не зависи от тях, или? На първо място, защото се разглезиха много. Да. Защото си казват, аз вместо да отида до... Живея живота, дойда до Гърция. До Гърция, тук на 300 км. Сидяме ни тиквички, ни калмари. Да, ще им хода аз. Ще им хода аз. Да им скачам по митинги. Скачахме и нищо не стана. Нали? А то не е баш да не стана. Един ме среща и вика, бате, вас е, какво стана, бе? Без бъбреци останах да скачам по митинги и нищо не стана. Е, викам, къде бе било това ръгането, чак без бъбреци? Виж сега. Това е положението. Това се случва в целия соцлагер. Ама дали после те не отиват да гласуват и пак тези същите муцуни отиват в парламента? Не? Това се случи се в целия соцлагер, да ви кажа. В целия соцлагер. За жалост, да. Но просто ние сме най... Виж, сега поляците малко се размърдаха. Така е, да. Къде бе Полша? Винаги са били... Чехите са ни. Прозападно, чехите. Виж, една Словакия, в която каквато държава не е имало изобщо. Словакия е една нова държава. Да, и как всичко по приятелски с чехите, разделих сте без да се карат и си имат, да сте чули нещо лошо да се случва в Словакия. А, сега да, в смисъл имаше нещо, да, там проруски президент ли, какво беше. Както и да, ето пак стигаме до Русия, на нея и до... Важно, да, когато дойде момента за гласуване, е важно да се има предвид, че това е глас и за или против Русия, нали, в смисъл трябва някакси да се активизираме този път, защото не може... Оф. Значи, ще се оставим съвсем. Как да преодолеят хората това разочарование? Защото аз му писах на генерал Атанасов. На кой ли не? Абе, хора, разберете, че не може... ДСБ се отдели от СДС точно за да не се коалира с ченгията и с всякакви хора. Не може да си... Сега, половината от избирателите е ясно, че гласуват за ГЕРБ. Опитай се да ги спечелиш тия хора. Не може, както каза бръснатоглавия диванен чалгарски политик, да ги изчегърташ. Не може с това изчегъртване. Трябва, освен това, те са, ето сега ще излезе, че едва ли не ги защитавам, но има едни исторически реалности. Те са все пак част от дясната партия на Европа. Това са хора, които, нали, той се подмаза на руснаците, направи им траба или какво там, знам си какво. И когато го кажа на някой в провинцията, от тези хора, с които спора през нощта и които убеждавам да не гласуват, нали, за мутри, за мафиоти, гъста беше на половината, нали? Аре, сега кажи нещо. Или примерно... Като война почна, между време всичко се промени. Гледай какъв аргумент. Аз през закъла не ми е минало такова нещо. Как е възможно Борисов, който е мутра, бодигард, комунист, мафиот, нали, всякакъв, нямам страх да нарека нещата в прав текст. Той си живее в къщата в банка, в която
си е построил той или с баща му, или не знам си кой. Изведнъж пристига милиционера Румен Рашков. Бойко Рашков. Бойко Рашков. Да го арестува. И Бойко Рашков е декларирал 19 имота от кой по-скъп. Сега този човек с скъпите имоти арестува този човек, който си живее в собствената къща. Е, как да обясниш на бай Пешо в Петрич, примерно, че този не е жертва? Те го направиха жертва в очите на хората. Извинявам се за конкретния директен тон. Ти така тон. Като даваш хубав пример, ама ето сега Ахмед Доганзо каза, че няма горкия къде да подслони глава. Завалията, той е бездомен. Няма дом, няма покрив над главата си. Мисля, нали разбираш, че всичко това не е така? Не е така. Изобщо не е така. Но... Ние живеем в една перманентна лъжа. Ма ние преди 89 живеехме в перманентна лъжа, но поне знаехме, навън се лъже, вкъщи се казва истината. Но... И сега живеем в перманентна лъжа. И на хората, ето, до тук им дойде да ги правят на идиоти, според мен. Аз това, което исках да кажа с тези истории, е, че целият исторически факт е, че когато започна тази битка и тези протести, процентите на ГЕРБ се дигат за разлика на всички останали. Това искам да кажа. Нямам обяснение на този феномен. Аз се опитвам да имам обяснение с тези примери. Освен мрежата от хора, семейно назначени на работа. Направиха ги жертва. Да, но и също устроени, трудоустроени. Да. Хората по места си харесват. Не, харесват си местния кмет. Например, за Бургас не можем да кажем. Бургас е нещо, много добър кмет. Враца. Също. Не знам колко са добри кметовете. Мине, аз, като отидеш в Бургас, виждаш колко е добър. Но аз знам, че хората си гласуват за местния кмет с удоволствие, а не от страх. Ема това е някакво изключение. Точно така. Бургас. Има го и това обаче да кажа. Добре. Не. Аз си говорим за цвете за Гошо, Георги Минчев. Добре, си говорим за цвете за Гошо, но ти си политически един от малкото, между другото, хора на изкуството в България, които никога не са се страхували да вземат политическа позиция. Ходих в Киев. За което те поздравявам. Наистина ли вас? Ходих в Киев. Верно ли ходих? Войната. Разкажи ми. Не си чула. Не, напротив, бях чула, казах си, че трябва да те поздравя и не съм те видяла от тогава. Ходим в Киев. И свири там, нали така беше? Поканим една хуманитарна международна организация, която има 12 българи. В момент, когато имаше там бомбардировки, много активно. Да, малко след като са се опитали да взриват стъкления мост в Киев, не са го оцелили на няколко пъти, руснаците. Интересното, че този стъклен мост е построен от... Кличко, подарък на столичани, на киевчани. Той има участъци от стъкло, по които ходиш и гледаш от високо, нали? Затова му вика стъкления мост. И няколко ракети не са могли да го оцелят. Едната е паднала на 10 метра от него. След една седмица дупката зарита, посадена е трева, асфалтът е подновен. Няма нищо, не си личи изобщо. Направи ми страхотно впечатление какъв дух имат украинците. Да. Първо, те пестят ток. Защото няма ток. Нали? Там удраха им разни електроцентрали. Какво. Обаче новия енско колело в центъра на Киев огромно, свети и се върти по цял ден, денонощ. Никой не се вози на него. Защото са във война. И е кофти да се возиш на виенско колело по време на война. Но самото колело работи е така за побиване. Живи сме. Тук сме, радваме се на живота. Направили са си, казват, с усмивка, казват, изчистихме си мазетата. Милички. По един-два пъти вият сирените на ден, те си слизат с мазета с лаптопите и работят там. Мазетата, подлезите, метрото, кипи от живот. Миличките. Отидох в Буча и в Бородянка. Руснаците стояли 33 дни. За 3 дена щяха да превземат Киев. Нали? Така беше в началото. Да. 60 км-та колона върви. И те ги спират по гениален начин. Там има една между Бородянка и Буча са предградия на Киев, на 20 км от Киев. Има една долина с река, една гора и Киев. Гениално. Няма такива оръжия тогава, каквито имат сега. И започват да се окопават в гората. Окопи. С багери, на ръка, с доброволци. Други доброволци отиват
и докарват още една река в коритото на тази и наводняват. Да, с копане. Да, с копане докарват една съседна река и наводняват цялата долина. Танковете стигат до тази наводнена долина, тръгват към мостите, взривяват моста, спомняте си. Да. Тогава го дадоха по CNN, как си взривиха моста украинците и танковете закъсват. Те тръгват с лодки, пеша, сплуване и те ги чакат в окопите. Така ги спряха. Те обаче остават 33 дни в Буча, руските войски. Моя човек, който той е българин, женен за украинка, който ме развеждаше, Юрий се казва, той е също от доброволците там, които се участват. Той си взима жената, той живее в, между Буча и там Бородянка, има две къщи, дърводелец, с дърво се занимава. Той взима жената и децата, изпраща ги в Испания при роднини и се връща да помага за отбраната на Киев. Той е участник във всичкото това. Има неща, които не са за пред камера и за микрофон, после ще ги кажа, ако искаш, но... Що пък, кажи ми ги сега. Не, не. Интересното от цялото нещо е, че украинците от Буча и от Бородянка, те бягат, защото те знаят какво ги чака. Но остават украинци проруски настроени и дори руснаци, които живеят там. Те остават в Буча и в Бородянка. Всичките са ги избили. До около 2000 човека, всичко пише в интернет, ако не ми вярвате, драги зрители. Дещо се движи, всичко се стреля. Това е за отмъщение за това, че са ги спрели. Не могат да влязат в Киев. И се започва едно грабене по блоковете. Една снимка само ще покажа. И... Ти гледа ли, само казвам, ако не си го гледал да го гледаш, Хага в Народния театър? Не. На Галин Стоев, прекрасно представление точно на тая тема. Ще и крадат. Да. Страхотно плечкосване започва. Ето, само една снимка, да не е много така... Значи стреля се по блокове избирателно, където има украинско знаме. Се стреля. И се влиза и почва всичко да се товари. На камиони има един логистичен център между Киев и Буча, който 100 камиона, половината, които са могли да избягат, се избягали. Останалите са откраднати. Е взривено. Всичко се взривява. Частна аптека в гараж, аптека, краде се всичко и се взривява. Дори има разстрелян паметник на Тарас Шевченко, който е украински поет. Така е паметника, главата му е на земята и се стреляли по главата му. Защо отвратителни неща, за които... Как си го обясняваме от това? Трудно говоря. Те са мите руснаци, като почна войната, имаше, аз съм плакала толкова много, като съм виждах руснаци, които са посмели да излязат на протест срещу тая агресия. Да. Защото те си подписват смъртната присъда, реално. На какво го даваш това зверство, тая ужасна омраза? Защото самите украинци, когато говорят тук деца, бебета, баби, дядовци в България, които идват. Да. Снимах ги миналата година. Те не говорят лошо за никого. Те не казват лоша дума. Те са цивилизовани. Те учат как да спрягат на български глагол обичам. И тия хора, преживели всичкото това, загубили дома си, работата си, живота си, не знаеки мъжете им живи ли са изобщо, говорят за обич. Говорят за европейски ценности, говорят за свобода, която те искат да отстояват. Как един не каза, може би трябваше да си затраем, може би трябваше да се снишим, може би пък трябваше да ги пуснем, може би пък... Как един, те такова единство, такъв дух проявяват. Да. Много е странно това. Mm-hmm. Ами не, те са просто... руснаците до сега никой не им се опъвал така, както те им се опъвал. Да. Дори ние, дето сме много бодри българи, 44-та година ни обявяват, точно на днешния ден ни обявяват война и идват тук с танковете и няма никаква съпротива. А почти никаква, айде да не обиждам, защото и тук е имало много съпротива.
Но тя не се знае. Например, на 9 септември забравих коя година, но точно на 9 септември 70-те години, примерно в Старозагорския затвор, политически затворници арестуват всички пазачи и ги затварят в една и вземат властта в затвора. Това никой не го знае, нали? Защото като си говорим и казват, в България нямаме прага 68-ма, нямаме 68-ма. Не, вярно. Просто тук всичко се заглушава, никой не знае, че Илия Минев е лежал 5 години повече от Нелсън Мандела. Всички са чули за Нелсън Мандела, пък за Илия Минев никой не е чул. Български герой, който с две висши образования лежава 33 години политически затвор за различни разбирания. Ама тук всичко е... Значи също така, ходих да снимам Белене. Стигайки до Белене, просто нямаше как да не отидем да не го снимаме. Там е жестока история. Там въобще то всичко обрасло. Никой никога не може да стигне. Те 90-та нямаме... година идват с тракторите и зариват всичко. Аз ходя често там. Всичко е, да. Всичко унищожено, все едно никога не е било. Все едно не е било никога, да. И се веят едни карикатури на вятъра на един от лагеристите. Ама тези карикатури са много важни. Жестоки са. Защото благодарение на тях... Знаем кой е лежал в Да, те са се надсмивали на собственото си нещастие. Ама той ги рисува нарочно грозни, с големи носове, за да се смеят началниците, обаче да останат... Да остане свидетелство. Това е гениално. Това някой ден филм трябва да се направи игрален филм само за това нещо. Да, да. И какъв... Аз вярвам. И като отидеш там, усещането ти не е по круса. Усещането ти е за свобода, че там е имало, точно гледайки тия карикатури, развяти, да. Никой не се е интересува от това, никой не е направил мемориала, някакви хора там са мъчат, една фундация се бори. Не, добре, че дойде един италиански пастор. Да, ама си отиде вече, да. В смисъл, в Италия пак, да. Пак ще дойде, той е свързан с България вече. Но това, че там тия хора, които са били вътре, са имали този дух, че това са били интелектуалците, земеделците, можещите, знаещите хора на България и са си казали, не ме интересува, че ще ме хвърлят трупа или жив ще ме хвърлят на прасетата. Аз ще рисувам, аз ще свиря, аз ще пея. Това е толкова страхотно. Свободата. Но, вижте сега. Да се върнем сега на Украина. Ти каза, ти започна от това, че си бил в Украина. Тръгнахме от там, че защо трябва да се гласува и защо човек трябва да бъде политически активен, а не да вика това тая работа мен ме засяга. Да. Трябва да се гласува. Не го казахме в прав текст. Защото много хора викат, то най-ма за кой всички ни разочаровах. Виж какво. Не може да си очарован кой знае колко от едни политици. Значи малко си слушал Пинк Флойд. Питайки американците в момента, всичките ми приятели американци казват ми, не знам за кого ще гласувам, нали? Виж, то между... Не бива да очакваш да си очарован от политиците. Не можеш, да. Важни са, в момента е важна геополитиката. Много е важно, във война сме хора, във война. Много е важно да няма проруско надмощие в българското управление. Много е важно. Това ще го повтарям. Ай, цивилизационният избор на България, в крайна сметка, това, за което ние с теб винаги, когато си ми гостувал в Нощни птици, толкова много хубави пъти, сме си говорили, че в крайна сметка ние можем да пътуваме, да четем, да слушаме музика, да гледаме филми, да учим по света, да работим по света. Ние можем всичко, което преди не сме можели, всичко това се дължи единствено и само на това, че ние не останахме в орбитата на Русия, нали? Точно така. Освен това, ние сме част от Европейския съюз така, ние, от НАТО. Аз не мразя Русия и руснаците. Не, аз смятам, ако си спомняте Горбачов, когато беше, да припомним за мое, тогава нямаше русофили и русофоби. Да. Всички бяхме братя и даже следяхме какво се случва там, защото перестройката беше. Да. И тогава няма. Просто дойдоха КГБ отново на власт и тогава вече нещата тръгнаха. Аз тук се извадих последователността, защото сега сме около 9 септември и 10 ноември идва. Две много важни дати и си бях извадила тук последователността на събитията, как са се случили. Защото ние много бързо забравяме какво всъщност беше. И точно това, с което започнах, и кои бяха тогава на тия митинги, на тези концерти, на първите концерти. Това беше
такова вълнение. Ние имахме китарна революция, хора. Абсолютно. Ние не пострада нито един човек. Точно така. В Румъния се избиха. Да. Изпозастреляха ги секюритате. При нас имахме китари, песни, танци и хора и реченици. И химните на тая революция са твоите песни. Аз комунизма си отива и ми я подарих тая песен. Много интересно. Мога да го кажа сега. Толкова години, 35 години по-късно. И тя навлезе в първата касетка на СДС. Не! Еми не, първата касетка се казваше 45 години стигат. Която прекрасна песен, но тя беше, без лошо го казвам, тя си беше поръчана от СДС. Както и всичките останали песни. Само моята песен беше подарък. От сърце. И тя не влезе в касетката. Както и да, аз си пех. Пех. Навсякъде. Веднъж даже си спомням с Гошо, Бог да го прости, отиваме някъде. Викат ни, винаги без пари, само аз карах москвича си такси из София, за да си храна двете деца. А бях Георги Минчев ме качи на сцената и в рамките на 3 минути с една песен, която съм измислил от сърце, стана герой на тия хора. Те ме носеха на ръце. Да. Без България търси талант, без комисия, без грам да съм стъпвал в музикално училище, без да познавам ноти. Гласът на България. Стана гласът на демокрацията. На свободата. И оттам почнаха да ни карат с Гошо Минчев, ние най-големите ентусиасти, и Вили Кавалджиев, и насякъде без пари. И някъде сме в провинцията и Гошо, той много се ядосваше, милички. Той затова се разболя. Може би, не знам. Затова пазете си нервите, хора. Нерво, да. Трябва да държим. Не си пазеше нервите, да. И пристига една певица, после ще кажа коя е, сега няма да казвам, известна българска естрадна певица, която по това време ходеше в чужбина. И ние виждаме и си викаме, бе, тая едва ли е за демокрация? За без пари. Да. За демокрацията дошъл. И Гоши отива и пита, ами тя ли пее без пари? И те, миличките, те такива откровенни и казват, а не, тя иска 1000 марки. Тогава марките бяха нещо страхотно. Не, 1000 марки. И Гошо, какво? И стана и си тръгна. И аз отивам да го гона по улицата, викам, Георги, виж какво, майната им, нека да изкара едни пари, тя няма да е щастлива от това. И го убедих да се върне. Същото на един митинг тук на Александър Невски студ, дето викаш, ти чакаме, то колинец се изрежда, какви ли не хора, защото все пак това е една благодатна публика, нали? Няколко десетки хиляди. Как бе, това е страхотно. И целият площад пред Александър Невски го помна. Поемаха всеки, който се качи на сцената и така. И са хората. Беше? Доста певци, които бяха позагубили така публика, идваха там и се редяха на опашка и ние все последни с Гошо. И пристига главният мутраген на републиката с неговите песни, шат на патката главата, с една джипка, паркира и директно се качва на сцена. Прережда се. И Гошо стана и си тръгна. Взе си шапката и си тръгна. И аз обикалям Александър и го гоня. Викам, Георги, виж какво. Дай сега се разходим малко, тъкво да не слушаме тая проклета песен. Да. Викам, виж какво, не може да искам от хората да са като теб и като мен. Те, сега, който дойде, добре дошъл, да им направи реклама, такова. И аз такъв, нали, между чука на кованата и успях да го убедя да се върна. Миротворец. Защото вие сте там заради хората всъщност. Точно така. И пак ние си останахме любимци на тези хора. Защото този човек, нали, като чета какво си написал за Гошо Минчев, и той някакси ми напомня моите родители, те много го харесваха, и които слушаха VOA Europe, и които слушаха, как се каже другото радио, Voice of America и Свободна Европа, нали? И така, и онака, и всичко, нали, каквото. И бяха страшно информирани, четяха и знаеха какво случва в музикалния свят отвъд желязната завеса. И ходихме в кинодружба на кино, и на джаз в срещите ходихме. И така, да, така. И си мисля,
И като го питам баща ми сега, добре да има, еди си кой, той много опорочи идеята, нали? Той много я опорочи, аз никога няма да му го простя. Така, ма тя, то няма значение, тя идеята е правилна, нали? Значи оттам нататък кой как се е заиграл, кой е спечелил пари, кой е минал от другия бряг, кой, нали, това няма значение, хората, няма значение, ти си го върнал виж там, сега, защото вие сте там заради апостола на идеята. Да. Апостолът на свободата е създал организация с една идеална цел. Хора от тази организация са го предали, хора от тази организация са самоубрали хазната, хора от тази организация не са добили смелост да го сведат от Басилото и да го погребат. Ние не знаем къде е моя гроба на Васил Левски, нали така? Да. Но въпреки това, нищо не може да хвърли сянка на идеите на тази организация. Да. Същото важи и за Исус Христос, извинявай. Същото важи и за Исус Христос, нали? Винаги има гадове. Винаги има страшни гадове. Особено в политиката, особено в тази мрежа, която са създали КГБ и тези. Това е бетер мафия, бе, братче. Там мафията пасти да е. Мафията все пак признава роднини, признава... Тук те нищо не признават. Не, признават си, децата си ги бутат. Да, ето вижте какъв кмет си имаме на София, но да не отваряме тази тежка страница. Oh. Георги Минчев. Митингите. Той е бил такъв човек да явно. В смисъл, явно е бил от този сой, от този точно род. Така. Дето се информира, дето чете, дето слуша, дето знае. Той имаше информационна болест. Той се беше абонирал за абсолютно всички вестници. Към Георги, това е информационна болест. Успокой се малко. Както тебе те успокоявах по едно време. Той следеше радиото в кухнята звучи тангра, в хола национално радио, в спалнята Дарик, може би. Едното видео записва Кевор Кеворкян, какво е казал, агента Димитър. Другия, не знам си какво е казал, записва. Аз имам кашон из видеа с видеокасетки от Георги Минчев. Той е записвал телевизията какво говори. Интересува се. И се вълнува. Това има архив. Това го съсипа. Ужас. Това го съсипа. Затова, хора... Носете си новите дрехи, момчета, хора, и хич да не ви пука. Лято е, един път се живее. Да кажем нещо весело. Айде, да кажете нещо весело. Аз ви се сме тъжни. В Търговище отивам да свира на тези митинги. Тогава. Не, тогава, 90-та година. И гледам плакат написан, тогава бяха на картон и с фулмар, с маркер написано на ръка. Концерт на СДС участват Васко Кеца, Васко Кръпката и Васко Петров. И се триота Васковци, да. И една червена бабичка седи там отпред и който се спре и тега, не слушайте тези лъжци, това е един и същи. Това е един и същи, лъжат ви. Това е един същи. Една червена бабинка седеше отпред да обяснява. Много че... малко обаче запазиха духа, нали? Тази, винаги говорите, да. Тази снимка пред Александър Невски. Още нещо весело само да разкажа. Всичките певци и певици. Това е такава друга тема. Ще продължим, да. Само да довърша още нещо за бабичките. Мои приятели, които са сред хората, когато аз изляза на сцената на митингите, след това ми казват какво са чули. Нали? И много неща, но най-избистрено е от червена бабичка, какво се е чуло за мен, и от синя бабичка. Така. Излизам с кръпките, комунизм си отива. И червената бабичка, оле, мале, с тези скръпки, като е демокрацията, всичките, тъй ли ще ходим с тези скръпки, всичките ли ще сме тези скъсани. Червената бабичка. А синята бабичка, аз излизам с кръпките, комунизм. Тя, оле, вижте това момче, докъде са го докарали комунистите. Да ходи с кръпките. И да кажа за моята баба, като ме видеше с кръпките още през 1978 година и 9-та, примерно, айде, когато вече се скъсаха дънките, които брат ми подари от Кора Коми истински, и баба ми само ми даваше
парички да си купа нови панталони. Не може така скъсан да ходиш. Не може. Викам, бабо, това е мода. Не е мода, ще стане мода. Удави се, не види модата. Ето, но стана факт, мода. Да, всички удънки са скъсани. Стана ли мода? Стана мода. Може да му стана в историята с друго, поне това, че съм измислил. Ето тази мода. Един дизайнер. Ето тази мода. Точно се чудех, да. Ето, яко е много. Ма кой ти ги шиеш? Аз си ги шиеш. Тези двете ръце, с които съм написал, нека бъде светлина. Да. Всичко сам си правя. А как организираш фестивала Цвете за Гошо? Това е длъжни сме труд. Да кажем ръка на сърцето. С ръка на сърцето, защото имам място в сърцето си, доста, че Столична община. Има бюджет 18 000 лева, който е явен, не е таен, още от много години. Той е в културния календар на Столична община. Фестивал, посетен на Георги Мичев, който го кръстихме. Да, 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 но между другото искам да кажа тук, че наскоро излезе една статия в списание Вок. Очевидно беше, че журналистката никога не е била в града София, но Мария Бакалова е говорила за София много, че си прави всъщност за културната София. Да. И че София, колкото е мръсна, занемарена, бедна, изглежда като от третия свят и всичко останало, има изключителна богата културна програма и наистина, така, действително, не скривим, това е културна столица в Европа. Има, така, вече много градове, които не са, включително в Италия, включително в много културни държави. В Ню Орлинс. Да, да, да. Бях в Ню Орлинс. Кога? Няма, пред 2017. Няма вход, клубовете са без вход, музикантите свирят на шапка. Много тъжно. Много тъжно. Тук имаме над 40 клуба за жива музика, рок, блуз, джаз. Фестивали, кино, панорами, чудеса. Панаир на книгата два-три пъти в година. Панаир на книгата с издателства, които щът не щът спазват някакви пазарни закони и те продават книги. Да. На Витушка тук имаме книжарница, която работи до 12 часа, голяма. Точно. На три етажа. Тоест, не, в това отношение наистина София е изключителен град и за това да действително, да, имаме, имат заслуга явно и Столична община и тяхната програма Култура през годините, защото много занемариха много културата в много културни нации и държави. Например, в Италия. Много е тъжно, че примерно Софийска опера танцуват италианки балерини. Казва, аз искам да си упражнявам професията, това е моята мечта. В Италия няма къде вече да го правя. Тоест... Минал седем свирих на север, на Северно Черноморие. Персонала на един цял комплекс. Персонала е от Бали. Симпатични млади хора с леко дръпнати очи, с леко тъмнички. Вижди. Така. Много готини, с един хубав английски и се радват на 1200 лева заплата, защото в Бали заплатата им била 70 300. Долара. Да. Затова е евтино в Бали, нали? Но децата щастливи на морето, работят, радват се, тичат. И викам си, гледай, България стана привлекателно място, да, за бе, гастарбайтери. Да, бе, внасят гастарбайтери. Даже ние в Офниус тук пуснахме някаква такава интервю, подкаст и статия, че понеже не можело да се намери готвач българин, който да работил за под 3500 лева. Аз не знаех, че така добре са плащани готвачите. Що не станахме ни готвачите? Да, бе, и аз това си помислих, като го прочетох. И след... и затова ние внасяме готвач от чужбина сега. Можеш ли си представиш? Да, мога да си представя, защото това мрънка, но всякъде, че нищо не става, че България е много зле, че така по-зле не сме били. Не съм съгласен с това. Не, нещо, защо малко от малко хората не се зарадват на живота си? И така, това е, пак се връщаме до темата за настроението на нацията. Настроението на нацията. Настроението на нацията духа е най-важното. На ние, музиканти, артисти, трябва художници, да обичаме хората и те помежду е си така же се обичат. Социална, да, функция да им повдигаме духа на хората. Обаче убиващите духа са твърде много, твърде силно спонсорирани. И просто ние сме на една война с тия хора. Аз постоянно се опитвам да повдигам духа, защото виждам, че много хора им развалят настроението. Развалят настроението. Паче настроение. Блуз бар, как върват нещата? Е чудесно. Страхотно се забавлявам. Ако човек иска да му се повдигне настроението. Да идва в кръпките. Да идва в кръпките. Каква е програмата на Цвете за Гошо тази година? Сега трябва да отворя. Много интересни. Старите банди сме си ние ясни. Подуване Бузбен, Милена, ГМО е Георги Минчев оркестра.
Това е една супер група, която създадохме около песните на Георги Минчев, на барабани съм аз. Така. Аз съм барабанист, както е известно. На китарата е един от по-младите блуз китаристи на републиката. Казва се Миро Найденов, който има своя група. Блуз няколко проекта, свири в няколко проекта. На бас е басиста на подуване блузмен, мистер Смилен Слащенски. Вокал е много интересен един образ. Стар музикант Валюка, който е свирал къде ли не, но той е прегърнал песните на Георги Минчев. Учи ги, знае ги повече от самия Георги Минчев, защото Гошо има страшно много песни, които не си ги знаеш всичките, както аз не си знам всички песни. И Валюка е фронтмена на Георги Минчев оркестър. ГМО. Така. Казваме. А на пианото е 84-годишния Развигор Попов. Страхотен. Който до ден днешен си изкарва хляба със свирене на пиано. Никога не е сядал на бюро, както 90% от неговите колеги и от неговото поколение. Не, не. Административни длъжности заемаха. Всичките композитори от едно време заемаха някакви административни длъжности, с изключение на него. Той винаги, до ден днешен, си изкарва хляба с свирене на пиано. И свири на пиано. И той е човек, който свири последните 4 години. Аз съм на барабаните, да. Не, смисъл, не си изкарвал хляба с административни. И аз, разбира се, само с музика. Така ще бъде. Дори пандемията не ни спря. Не успя да ни задрия, викаш. Да. Та Развигор Попов на пианото и свирим изключително само песни на Георги Минчев. Сега, една млада група, много интересна, искам да разкажа за нея. Това са три сестри и един брат. Те са семейство, бащата е рокаджия и вокал, квартет, група. Как се казват? Казва се Гравитация Рок. Трябваше да се казва три сестри. Те също имат брат в пиеста. Еми, не знам. По-добре, че не се казват Отровното трио, например. Квартет. Гравитация Рок Плевен се казват и са страхотни. Още една нова формация, която е така супер група, казва се Бесните кучета на блуса. Това са едни образи, които са свили с Буги Баравата, Бог да го прости. И всъщност се направи трибют на Буги Баравата, на Барави Блуз Бенд, изпълняват негови песни. И Милена, кралицата на българския рок, княгинята, и на, от време на време е кралица, аз така и викам, кралица на фейк новините. Атолука Блуз Картел. Виж какво име. Атолука Блуз Картел. Атолука е едно село край Пловдив, откъдето са се събрали, доколкото нам, и се кръсти Блуз Картел. Това е закачка с с картелите. Картелите. Те се отпловдиха в младата група. Four of a Kind също е млада група. От София, супер група. Барабаниста на Открю. Двама музиканти, които се върнаха от Канада. Млада ученическа група от Силистра. Графит. Идват от Силистра. 600 км. Да свират песните и подобен Блуз Бенд. Това е. Жестоко е. 7 и 8 септември. Които са останали в София, това е за... Да. Истинските софиянци. Еми, да. Виж сега, винаги ще, винаги ще има хора. Аз се шегувам. От 7 до 11. До когато? До 11. От 7 до 11 е на 7-8, което е събота и неделя. Събота и неделя в Маймунарника. Да кажа за Маймунарника. Знаете ли това, като чуеш Маймунарника и си представяш някакви маймуни, нали? То не е. Това му е. Да, е легендарно място. Разбира се. Пак от моите родители знам, че още едно време имало там концерти такива. То никога не се е казвало Маймунарника. Злите сили го наричаха Маймунарника, защото милиционерите го наричаха така, защото се събирахме разни хипари там. Всъщност аз бях малък, брат ми ме водеше там, аз имам по-голям брат. Той ме водеше там и се събираха хипари и такива. Неблагонадежни типове. Слушащи западен рок. Да, и там даже аз съм виждал Личо Стонса от Пловдив с една група 13 се казваше, как пеят на английски. Обаче влизат някакви милиционери, те минават на български.
Защото нямах право да пеят мелодийски. Аз също съм го правил по кръчмите, като свирих като барабанист и така. Та, това е едно легендарно място и там ще се случи този фестивал. Ето това е, смисъл, много хубав начин да прекарате събота и неделя в София, в Маймунарника от 7 до 11 часа в събота и неделя, 7 и 8 септември, в навечерието на 9 септември. С правилните. А 7 септември е рождения ден на Бай Тошо. Да не забравяме. Да свирим рок-н-рол. Чудесно. Значи, виж, друго ми направи впечатление. Тези дни идва Ед Ширан в България. Абе, имаш ли обяснение? Пак нашите приятели, ние наистина сме жертви тук на хибридна война. Проруско ориентираните. Какъв хейт? Защо? Не мога да разбера. Идват някакви световни знаменитости. Може да не харесаш точно неговата музика, но не. Имаха си задачка за качка. Нямам друго обяснение, освен... Запада идва у нас. И това е лошо. Освен това, че Путин влага милиарди в хейтери, купува политици, купува медии. И какво им пречи, е Чиран? Ма трябва всичко да се хейти, бе. Това е. Трябва да се хейти. Така че да не бъдем като тях. Както е казал поета, да не сме като тях. Нека си хейтат. Те не са щастливи. Те само хейтат. Да, както каже много голям руски писател, няма зли хора, има само нещастни. Точно така. Булгаков в Майстора и Маргарита. И как, кажи ми още 2-3 стиха от твоята страхотна програмна песен Нова история БГ. Стигнахме до Законите са в отпуска дори. Законите са в отпуска. Сега има една, има един много готин куплет. Тя е поезия, социална поезия. Самочувствие с бухалки, липсва. Самочувствие с бухалки, придобито. Не, чакай сега, има един много... За анцузите куплет. Под костюмите също да, много я. От анцузи в костюми, знай на марка, налази ли спасителния кран? А пъзълът нарежда се полека на държавната трапеза пенкилер. Строени, стройно, също като в аптека. Милиционер, роднина, милиционер. Само да кажа, че това не е откраднато от филма Тодор Колев, защото там беше, роднина, милиционер, роднина. А тя сметката излезе обратно. Милиционер, роднина, милиционер. Много милиционер, много нещо. Много милиционер, много нещо. Но, не можем да се поддаваме на никакви пораженчески мисли. Няма да униваме. Те искат от нас това. Да признаем поражение. Никога не го правете. Стъпвайте бодро и гордо, защото сме свободни, защото имаме право на избор. Избираме ги. Ние ги избираме. И като не ходим да гласуваме, пак ги избираме. Аз винаги вярвам, сега поне имаш информация. Прочети кой е... Този, бил ли е Ченге, не е ли бил? Прочети, избери си някой и гласувай за него. Но не за Ченгета и за мафиоти, и за мутри, и за чалгари, и за... И за тези псевдопатриоти, нали, те са... Да, точно така. Да. Така наречени съветски, патриоти от съветски тип. Завършваме с любимото ми парче. Пускам го... Какви сте реклами, бе, братче? Просто да се гръмне човек. Ей, нека да има реклами, нека. Попитай топлинна защита GoToV Guardian Angel за 96 часа без наелектризиране от GoToV. Извинявай, понеже много гледа на видеото. Да. Нова седмица. Хвата. Нека бъде светлина. Много благодаря вас, че беше гост в подкаста на Off News. Ние сме големи твои фенове. Продължавай да вдигаш духа и настроението. Огън би няма се предаваме. Здрави, прави и корави. Идваме на Цвете за Гошо на 7 и 8 септември в Маймунарника. Всички деща на сцената. И се държите за рок-н-рол, да сте вечно млади. За децата, за светлината, за любовта и цветята. Всички деца на сцената.
всички мои приятели. Свобода. Когато мразиш силно, а мечтаеш любовта. Когато падаш, а си мислиш, че летиш. Когато ти се пее, а усещаш, че мълчиш. Тогава